Заради грипната епидемия в Шуменско, учениците Румен и Стефан са във ваканция. Те живеят в преславското село Троица, но решават да отидат до Шумен, за да се позабавляват. Бяхме тръгнали към Шумен да ходим на картинг и по пътя намерихме портфейлът. Да. Портфейлът бил на земята на голям паркинг в центъра на селото. Румен почти го настъпил преди да го види. Момчетата взели и го разгледали. Видели пари, дебитни карти и лични документи. Мъжът на снимките обаче не бил познат. Той беше, аз го видях, като ходил да го викам, видях ако с някакъв мерцедес камион беше, това е, него сигурно е паднал. Момчетата веднага отишли до кметството в Троица, за да съобщят за намерената вещ. Секретарката звън кварталния полицай от Велики Преслав и той каза да ги върнем в Шумен в полицията или в Преслав, пак ние имахме път към Шумен и отидахме там да ги върнем. Двамата се качили на автобуса и отишли в районното управление в областния град. Там предали намерения портфейл, а от полицията издирали собственика. Можеше някой друг да ги вземе и можеше да си ги прибере. Ние не сме такива момчета, направихме добра постъпка и трябваше да върнем парите. Както се пореда. 28-годишният мъж, който е собственик на намерения портфейл, дори не разбрал къде и как го е загубил. Той обаче обещал парична награда за учениците.